Преди повече от 1400 години в пустините на Арабия Коранът говори за сътворението на човека в утробата с изрази, които и днес удивляват хората. В епоха, когато не е имало микроскопи, ултразвук, ембриология като наука или модерни лаборатории, Коранът описва етапите на човешкото развитие по начин, който удивително съответства на откритията на съвременната наука. За вярващия това не е просто интересен факт, това е знамение. Доказателство, че Коранът не може да бъде плод на човешкия разум от 7 век, а идва от самия създател на човека. Кораничното описание. В Корана Аллах казва: „Ние сътворихме човека от извлек от глина. После го направихме капка в сигурно място. После превърнахме капката в аляка. После аляка в мудга. После мудга в кости. И облякохме костите с плът.“ Нека се вгледаме в ключовите термини. Нутфа – капка, течност. Аляка – нещо, което се прилепва, също и пиявица. Мудга – сдъвкано късче. След това кости и обличането им с плът. Това не са случайни поетични думи. Всяка носи конкретно значение. Първи етап – нутфа – капката. Коранът описва началото на човека като нутфа, малка капка течност, поставена в сигурно място – утробата. Днес знаем, че човешкият живот започва с оплъждането на яйцеклетката от сперматозоид, процес невидим с просто око. В този момент ембрионът е микроскопичен. В 7 век в Арабия не е имало знание за сперматозоиди, яйцеклетки или оплъждане, и въпреки това Коранът точно описва началото като малка капка, поставена в защитена среда. Втори етап – аляка. Прилепващото пиявицоподобно състояние. След това Коранът казва, че капката става аляка. Арабската дума има 3 основни значения. Нещо, което се прилепва, пиявица или кръвоподобна съсирена маса. Съвременната ембриология показва, че между 7 и 24 ден ембрионът се прикрепя към стената на матката, получава хранителни вещества от кръвта на майката, по форма наподобява пиявица. Под микроскоп ранният ембрион удивително прилича на пиявица, както по форма, така и по начина, по който се прикрепя и извлича хранителни вещества. Как е възможно човек от 7 век да опише микроскопичен стадий с такава точност? Мухаммед, мир нему, не е бил лекар, нито учен по биология. Той е живял в общество, където научните инструменти за подобно наблюдение просто не са съществували. Трети етап – мудга – сдъвканото късче. След това Коранът описва ембриона като мудга – сдъвкано късче. Около 4-та седмица ембрионът развива структури, наречени сомити, сегменти, които му придават вид, наподобяващ следи от зъби върху сдъвкана материя. Сравнението между сдъвкана маса и ембрион в стадия на сомитите показва поразителна визуална прилика. Този етап също е невидим без увеличителна техника и все пак Коранът го описва с дума, която изумително съответства на реалността. Четвърти етап – кости и обличането им с плът. Коранът продължава: „После направихме от мудга кости и облякохме костите с плът.“ Съвременната ембриология показва, че първо се формират хрущялните модели на костите, след което мускулната тъкан се развива около тях. Описание, което следва последователност. Може ли това знание да произхожда от 7 век? Някои твърдят, че древногръцки лекари са имали идеи за развитието на плода, но техните описания съдържат неточности и грешки, които Коранът не повтаря. Пратеникът Мухаммед, мир нему, никога не е изучавал медицински трактати. Самият Коран казва: „Ти не четеше преди това книга и не я пишеше с десницата си.“ Ако това знание не е било достъпно научно, не е можело да бъде наблюдавано с просто око и не е било точно описано от съвременните цивилизации, тогава откъде идва? Логичното заключение е ясно, когато човек разгледа фактите без предразсъдъци. Възможностите са малко, или става дума за случайно съвпадение, или за заемка от предишни култури, въпреки липсата на доказателства и въпреки неточностите в техните възгледи, или това знание е откровение от самия създател. Най-разумното и последователно обяснение е третото. Онзи, който създава ембриона, знае в съвършена подробност неговите етапи. Онзи, който го оформя в тъмнината на утробата, го описва с точност и мъдрост. Затова Коранът казва: „Ще им покажем нашите знамения по хоризонтите и в самите тях, докато им стане ясно, че това е истината.“ Развитието на ембриона е едно от тези знамения, доказателство, вложено вътре в самите нас, което приканва човека към размисъл, смирение и признаване на истината. Целта на тези аети не е просто научна информация. Те смиряват човека. Ти, който ходи с гордост, започнал си като микроскопична капка. Ти, който отричаш своя създател, бил си прилепнал късче в утробата. Ти, който се чувстваш силен, бил си сдъвкано късче. Онзи, който те е превел през тези точни етапи без твоя сила и знание, заслужава благодарност и поклонение. Вечно знамение. Коранът не е учебник по биология.
но когато говори за биология, говори истина. Той не е медицински трактат, но не повтаря научните грешки на древните текстове. Той говори с точност и дълбочина, разбираем за хората от 7 век и удивителен за хората на 21 век. Тази хармония между откровението и откритията укрепва убеждението на вярващия, че Коранът не е слово на човек. Той е словото на този, който създава човека. И в тихата тъмнина на утробата, знаменията на Аллах продължават да свидетелстват за онези, които размишляват.